Мариан Спасевски и председател Чедо Николовски да ги доделат наградите. Бобан Данов, трето место. Второ место Стефан Войчик. Прво место Алексей Николаев. Наградите ги доделят директорът агенция и спорт и председателът Чедо Николовски. И благодариме. А сега ще ги замоля да останат тук председателът и директорът. И публикуваме доктор Ванчо Чифлиганец да поведе тук на пиедесталът. Да добавя на наградите. Го молиме Ванчо Чифлиганец да дойде тук до пиедесталът. Най-добър странски борач Георги Златов, България. Наградата тя додели Чедо Николовски. Най-добър странски борач Георги Златов, България. Я доделила наградата Чедо Николовски. Най-добър македонски борач Иван Янев, Македония. Тя додели наградата доктор Ванчо Чифлиганец. Го публикуваме Иван Янев. Тръгни се оттам, малце, ей! Я доделва Ванчо Чифлиганец наградата на Иван Янев, най-добър македонски борач. И трофия от македонски писем тя додели директор на агенцията за спорт и млади Мариан Спасевски на Хамил Зубаиров, Македония. Още наш Хамил Зубаиров, трофей на Македония, македонски писем. Ги замолваме за една фотография. Ги благодариме присутни за вниманието и го очакваме на 40-тиот македонски писем. Още веднъж ви благодариме и доведуване и приятно.